втора поред за Левски. Как се чувстваш? Чувствам се супер в момента. Така доказахме, че сме най-добър отбор в България. И това е един добър завършек на първенството. Какво би казал на тези всички хора отзад? Радваме, че с нас и така ни вдъхват крила да играем по този начин. По-сладка ли е тази титла от миналата година? Всяка една титла е сладка, така че не мога да ги дела. Смяташ ли, че в сряда ще завършите годината с златен дубъл? Първо да празнуваме титлата, след това ще мислим за финалата.